По отношение на изискванията при производството и съхранение на млякото, хубаво е да знаете, че млеката, които обичайно се предлагат при едни хладилни условия, са пастеризирани, което означава, че са стоплени до 72 градуса за 15 секунди. Те са достатъчни, за да се убият, да се унищожат неспамообразуващите патогенни микроорганизми, но не са достатъчни, но тази обработка на млякото не е достатъчна, за да убие спорите на някои микроорганизми. Точно поради тази причина млякото е добре да се съхранява в хладилни условия. Друг начин за обработка на млякото, за да може да се удължи времето за съхранение, това са така наречените UHT технологии, при които млякото се третира с висока температура 130 градуса за една секунда. Благодарение на тази технология млякото има много голяма трайност, не се налага да се добавят консерванти и когато се опакова в такава асептична опаковка, без липса на кислород, може да престои много по-продължително време. Млякото с намалено съдържание на мазнини е най-често със съдържание на мазнини между 1,5 и 2%, докато обезмасленото мляко е със съдържание на мазнини по-малко от 0,5%. И това е вид млечен продукт, който е създаден изкуствено, т.е. чрез допълнителна обработка, за да отговаря на съвременните препоръки за намаляване на животинските мазнини. Един производен продукт на прясното мляко, това е киселото мляко, за което бих искала няколко думи да спомена. Киселото мляко е млечно-кисел продукт, който се получава в резултат на протичането на млечно-кисела ферментация в млякото. Два са основните микроорганизма, които участват в процеса на ферментация на българските млека, а именно Lactobacillus bulgaricus и Streptococcus thermophilus. Те се намират, тези два микроорганизма, в една взаимна връзка и спомагат своето вирене и размножаване. В този съюз помежду им се създават условия за един ползотворен контакт и за ефикасност на ефикасност от тяхното пребиваване. Не е възможна ферментацията при наличие само на един от тези бактерии, обичайно, или млякото се здобива с вкус, който не е много обичаен за нас. Ферментацията на млякото приключва по естествен път, чрез охлаждане. Причината съвременните млека да имат един по-дълготраен срок на годност, а именно до 20 дена, е не това, че тези ферментиращи бактерии, причиняващи подкиселяването на млякото, продължават да се размножават, а че обичайно млеката могат да бъдат заразени от дрожди и плесени, които причиняват по-бързото разваляне на млякото. Тъй като съвременните млека са очистени от подобни дрожди и плесени, те имат и по-продължителен срок на съхранение. Бил така и мазнините в киселото мляко не се отличават по количество от тези в прясното мляко. Киселото мляко съдържа повече свободни аминокиселини, като техните количества са такива, че те се увеличават при престояването на киселото мляко. Количеството на лактозата в киселото мляко е значително намалено в сравнение с това в прясното мляко в резултат на млечно-киселата ферментация. Ако лактозата в прясното мляко е около 4-5%, лактозата в киселото мляко е не повече от 2%. Калцият в киселото мляко се усвоява по-добре поради значителните количества млечна киселина, получена при млечно-киселата ферментация, независимо от по-ниското ниво на лактозата. Млечно-киселите бактерии заедно с това образуват допълнително витамини от B-групата в червата на детето. Бих искала с това всъщност да ви обясня, че киселото мляко има някои предимства в сравнение с прясното мляко. Тези предимства са били установени и преди много стотици години. Киселото мляко е било популярно още 8-9 век от новата ера, но това, на което се обръща внимание през последния век, а именно някои пробиотични и пребиотични ефекти на киселото мляко, са били поставени на едни научни основи преди около стотина години. В началото на миналия век известният Нобелов лауреат Илия Мечников е направил изследвания, събрал сведения за 36 страни в Европа
и е установил, че най-много столетници има в България. 4 на 1000 души. Той е отдал това на редовното консумиране на кисело мляко. По този начин той първи поставя строго научна основа за хранителните и лечебните свойства на киселото мляко и обръща вниманието на световната общественост към него. Той самия е бил убеден в превъзходните качества на българското кисело мляко като хранителен продукт и през последните 10 години от живота си Мешников редовно е консумирал кисело мляко. Вероятно, благодарение на това, той е бил един от дълголетните учени. Бих искала само да спомена и името на Стамен Григоров. Той е български учен и е бил студент по медицина в Женева, като през 1905 година той първи е описал прашковидна и кълбовидна млечно кисела бактерия в киселото мляко. И точно благодарение на неговите изследвания, тези бактерии са били наречени Lactobacillus bulgaricus. Това, което ми прави впечатление напоследък, че като че ли има избягване от консумацията на прясно мляко и на кисело мляко в детска възраст. Говорейки в момента за значението на прясното и на киселото мляко за здравето на човека, особено на детето, бих искала отново да апелирам към вас като родители да обръщате внимание на консумацията, особено на кисело мляко, от вашите дете, тъй като киселото и мляко има множество благоприятни ефекти върху здравето. Още един продукт, който е много популярен за нашата българска кухня, това е сиренето. Като сиренето е млечен продукт, претърпял физико-химични и биохимични промени под действието на сиришния ензим и ензимите на млечно-киселите микроорганизми. В България думата сирене обикновено се използва за бялото соломорено сирене. Общото за всички сирена, независимо от технологията на производството, е, че те се получават след коагулацията на белтъка, след което коагулиралата маса се отцежда от достатъчната суроватка и се подправи да обработва по специфичен начин. Голямо е разнообразието на сирената, има разлика от млякото, от химически състав на млякото, като млякото съдържа 3-5% белтък, докато сирената са със съдържание на белтък между 17 и 25%, както и са по-мазни. Мазнините в тях са между 20 и 50%. Високо е съдържанието на калци, от 2 до 5 пъти повече, отколкото в млякото. Съдържат се и по-високо, по-голямо съдържание има и на витамин А, има и доста повече витамини от групата В2 и фолати. Лактозата в сиренето е почти напълно разградена и се намират само следи. Млякото и млечните продукти, както споменах, са изключително ценна храна за всички възрасти и особено за децата. Те са най-добрият източник на лесно усвоим калций. Както вече споменах, млякото и млечните продукти съдържат пълноценни белтъци, които съдържат в себе си есенциални аминокиселини и други незаменими хранителни вещества, като масно-разтворимите витамини от групата А и Д, целият спектър на витамините от група В и особено витамин В2. Съдържащите се в киселото мляко и другите кисело-млечни продукти, млечно-кисели бактерии, спадат към тези бактерии, които имат благотворен ефект. Большинството от тях имат така наречения пробиотичен ефект. Пробиотиците са живи микроорганизми, които подобряват чревната микрофлора и оказват полезен за здравето ефект. Млечно-киселите бактерии имат силна антимикробна активност. Те потискат размножението на патогенните микроби в храната и червата и така намаляват случаите и на чревни разстройства, тяхната продължителност и тежест. Това е от особено значение за здравето на малките деца, при които диариите предизвиква бързо обезводняване и тежки последици. Млечно-киселите бактерии в киселото мляко подобряват храносмиването, стимулират движението на червата, намаляват запека, подобряват имунитета, намаляват случаите на свръхчувствителност и алергия към някои хранителни вещества, а при поотраснали индивиди понижават съдържанието на холестерол в кръвта.